На 11 ноември почитаме Свети Мина като покровител на семейството. Името му означава месечина луна, известен чудотворец. Свети Мина е покровител на сираците и бездомните. Смята се за патрон и покровител на всички народни лечители, знахари, войни, както и на хората поели на дълъг път. Свети Мина закриля и жените, затова на този ден те се молят пред иконата на светеца за здраве на децата си, за радост и благополучие на дома. Свети Мина бил войник в Египет. За вярата след мъчения бил посечен с меч в 296 година при Диоклетиан и Максимиан. Според указ, вярващите в Христа навсякъде били принуждавани да извършат идолски жертвоприношения. Тогава блажения Мина, като не желаял да гледа това бедствие и почитането на бездушните идоли, оставил воинството си звание и се оттеглил в планините, в пустинни места. Той сметнал, че е по-добре да живее с зверовете, отколкото с хора, които не познават Бога. Свети Мина дълго време се скитал в планините и пустините, поучавайки се в Божия закон, с пост и молитва, очиствайки душата си и служайки ден и нощ на единия истински Бог. Така изминало доста време. В народните представи света Мина е бил господар на вълците, които трябвало да пуска и да прибира. Неговият празник бележи средата на така наречените вълчи празници, от Архангелов ден до коледните заговезни, времето в което вълците бесуват. От днес започват вълчите празници, които водят след себе си и най-дългите нощи. По това време хората довършвали всички започнати ремонти, поправили огради, запушвали процепите, през които можели да се промъкват тенци, караконджули и други зли сили. На този ден празнуват носещите имената Виктор, Виктория, означава победител на латински, Минчо и Минка. Първо честит празник, Свети Мина, покровител на семейството, на бездомните, на сираците. Какво първо се пожелавате вие и какво ще пожелаете на нашите зрители в този светъл хубав ден? В този хубав ден на вашите зрители, на великотърновци и на цялата ни държава, любов най-напред. Дай Боже. Успехи в духовния и в житейския път на всички. Свети Мина е най-бързия помощник и на мен лично ми е помогнал и затова днес имам и този храм Параклис, в който са градени мощите на Свети Мина, пазени дълго в Преображенския манастир и негово високо преосвещенство ги вгради. Първите мощи, вградени в Светия престол, тук, в храма. Това е страхотна ценност за Велико Търново, духовна ценност. А виждам, че и курбан раздадохте. Да. Кой го организира, пак ли ви? Или? Да, да. Добре. Едно малко, то не е курбан, жест. Това е помен за Свети Мина, подавка за здраве, за радост на всички, които са участвали в Светата литургия. Добре. Успех и хубав ден, хубава седмица.